Здравейте и добре дошли в това видео, където бъбето ще сваля мъже и мъже ще свалят бъбето. Но преди това благодарим нашите партньори в това видео, а именно Domino's, с които организираме giveaway за спечелване на един Smart Watch. Ето този часовник може да бъде ваш, ако отидете в инстаграма на Domino's, последвате ги и в този пост тагнете приятел, с когото бихте хапнали вкусна пица от Domino's. И също трябва да харесате снимката. Така се включвате за спечелване на един смарт часовник, а други трима ще спечелят ваучер за джамбо пица от Domino's. Победителят ще бъде изтеглен на 7 март. Ако пък и вие искате да сте партньор в нашия видео, пишете ни на контакт klomba.igrachi.bg или пък ако искате да участвате в такова видео, долу формата в описание. А сега да отиваме към това да мъчим бубето и да й даваме тежки задачи. Събрахме 12 момчета, които да се борят за сърцето на Любомира Николова, бубето. Първоначално тя се избира измежду тях, а после момчетата решават дали те я харесват и дали искат да продължат напред към индивидуални срещи с всеки, в които ние, хората на дивана, ще даваме най-добрите насоки да успее бубето да се справи по-добре или по-кринджаво. Великите умове сме аз и Цака, вечния загубеняк, свалилата 20 кг машина Павката, Нетко Пича и Еленко Сладура. Накрая бубето избира само един, който ще спечели сърцето й. Да видим! Какъв е твой идеал за мъж? Седи до мен. Не, шегувам се. Ами не знам, Не искам нищо да казвам. Просто нека да видим какво ще стане. Какво очакваш? Да срещна любовта. Не, шегувам се. Мисля, че ще бъде готино да го кажа. Отивай. Как стига, бе, брат? Как така? Прилича на едно момче от моя клас, което мразех. Поздрави. Поне някой да се пробва с някакъв пикъп лайн, той просто дойде така свървна настрани. Да, здрасти. Да. Идвай. Да, може и той в моя. Какво видя? Това ще разберем. Здрасти. Да. Много хубава коса. Той е с чапка, каква? Аз видях русата отдолу. Не. Изглежда нелепо до него. Здрасти. Само ми кажи на колко си години. 23. Добре, да. Каква прецени? Здрасти. Не. Еми това е речето. Здрасти. Откъде си? Гоце Делчев. О, много е далече, не. Не! Но! Бъде много глупо. Тя откосим, брат. Здрасти. Здрасти. Да. Даже нямаше нужда. И той мога да отгоце Делчев, не ли? Чакай малко, той беше да са. Средна височина, не? Да. Здравей. Имаш право да ми зададеш един въпрос. На колко какво? На 20. Да. Отдъхна си. Да. Какъв въпрос да? На колко си? Здрасти. Не. Как се обърна? Не. Здрасти. Много сърдито ме гледаш. Просто сериозно. Не. Здрасти. Я се завърти малко. Как го гледаш? Приемам го. Приемам го. Някой от вас, след като бяха по твоето мисто, могат да сходят там. Или искат да останат. Малеко някой ме отреже, просто ще поудея. Момчето със синято май иска да си тръгне, виж го. Крин го. Ами според мен е нагласено цялото нещо, защото ако бях стигнал до втори рунд, другите щяха да отпаднат от началото. Тя каза, не каза, че съм грозен, просто че приличам на познат. Да, но той каза, че си. Така сега съм грозна. Нямаш някаква мраза към нея. Не. Ще пробвам за следващото издание. Добре. Ми... каза не. Да, ама...
искаш ли да опиташ пак нещо, мислиш ли, че ще подходиш по по-начин начин, човек? Не бих опитал пак и не мисля, че би променило нещо. А беше ли твой екип? Не. Какво ти го отряза и само много? Какво стана, брат? Ами казах я, че съм от квартал Гоце Делчев, че аз си помисля, че съм от града Гоце Делчев и ми отказах. Ой, гърни! Да бе, аз ме уточнило! Искаш ли да вървиш? Да. Върви, върви! Върви! Чакай, чакай, аз не разбрах! Приемам го! Аз не знаех да беше уточнило. Пуснете го! Пуснете го! Върнете го! Връщам се! Това е сигурно първият път, в който някога в живота изобщо света го изразява, защото е висок. Смисъл, what the fuck, твърде висок съм бил. Това нормално ли е според вас? Никой не бяга от височина, значи не е мой тип. То не ме харесва такъв какъвто съм. Бих клекнал, примерно, да живееш клекнал с нея. Правил съм го и преди, такива жертви бих направил пак, но явно няма се стигнал там. Или искал втори шанс, как човека не се върна? Ако смята, че мога да съм с нея клекнал, може. Може. Значи, дали си има гадже? Питай го си няма гадже, що си няма гадже и какво му има? Да покаже, да, питаш, да покаже по-очи. Ама ние ще кажем кога. Моля право да му кажа да се съблече. Да. Добре. Направо му казвай, ставай и се съблече. Или като се направо, ти що се облече? Ама махай тази тенска. Ако той ти каже, нали, ако ти му кажеш съблечи се, ти му кажи, искаш да се съблеча. Той каже да, му кажи да се маха. А каже не, ами вече е достоен. Айде, да, това е много добро. Първо аз ще го съблека. То по-стра си говорят разговор нещо. Добре, накрая тогава. Не, да, аз първо ще го съблека, ще опитам дали има гадже, след това ще му кажа, искаш ли аз да се съблека. Здрасти. Здравей, приятно ми. Любомира. Аз съм Иван. О, Иван, това ми е любимото име. Да, бе, да. А, между другото, много ми харесват формите ти. Че имаш ли проблем да се съблечеш за малко? Ми не, няма да има никакъв проблем. Искаш ли аз да ти помогна? Ела. Добре, айде. Ама само е това, ще трябва да му го махнем за малко. Дай са нагоре. О, добре, харесваме ми. А много е тясно, не мога. О, много ми харесва. Аз много харесвам тато си. Я да видя, отиваме ли си? Майо ме избран, мамка му. Еми, той се ме открадна кола. Открадна кола направо. Няма да е по-добре ти да се съблечеш. Той е баба ли се с мене? Значи ти нямаш проблем да се събличам тук пред 100 момчета, така ли? Ама проблем ли е за теб? Ама естествено, че е проблем, ти трябва само ти мен да ме гледаш. Така ли? Не, не съм съгласна, хора. Махнете. Ле, отбили ли ме този начин? Не, скарахме се. Не. Ти му се облече, мен аз теб не може. Ама, това е друго. Сега за какво трябва да се караме тук пред всичките? Ами не може. Това ли ни е първият семейен скандал? Еми явно така ще тръгне нашата връзка. Добре, бива ли сега тук пред всички? Добре, ай, какво ще се реванширам тогава? Служи си микрофона. А гол ли остана? Еми малко е студено по принцип. Ти не се грижиш за мен, но аз ще се погрижа, така че можеш да се облечеш. Ако искаш лава с мен, да може да ми е по-тълб. Мале, той Иван много директен. Облечи се повече да не те гледат. Сгрешихме с това. Повече няма да се повтори. Просто исках да видя, да съм сигурна. Обаче се обличаш и оставаш само да се обличаш след това. Еми да, сам си го направи. Сърдите съм ти. Сега ще се реваншира. Как? Нимай, какво ще кажеш? Ели да не е тук, да не се разсърдиш пак. Еми да, ще се разсърда естествено. Трябва да е след снимките. Пиши ми. Добре. Питай го с колко жени е спал. Имам един много важен въпрос. Кажи. С колко жени си спал? Две. Лъжеш. По какво позна? По очите. Толкова ли ми издава? Да, много, кажи. Добре, три. Е, не са три. Аз колко момчета? Ти? Аз, мен не ме питай. Аз с момчета? Не. Не предпочитам момчета. Предпочитам палови момичета като теб. Кажи с колко момичета си спал? Иначе срещата приключва. Не знам, не мога да ти кажа точно бройка. Ще ти излъжа. А според мен връзката ни трябва да започва с лъжи. От началото с лъжа. Айде кажи. Не знам точно бройка. Добре, преброй ги на пръстите си. Над 20 или под 20? Ще изгубим много време в броене. Добре, над 20 или под 20 ми кажи. Над. Над? Да.
Но това защото не съм намерил подходящата. Може би ти ще си подходящата. Кое ти е любимо число? 7. Любимото ми число по принцип е 7, що ми твоето е 7. Значи трупам добри точки. Приемам. А има опит. Да, ще ти хареса. Добре. Айде чао. Айде чао. Той направо ме разби. Що? Малко ми идва тумъч. Много хард. В смисъл играче. Ама добре. Нищо, аз ще го натирая. Ама си го хареса. Ама виж как твоето число каза. 7. Ай, добре ми влиза. В смисъл... Не, не влиза. Ама... На една честота говорим. Ми, според мен мина доста добре. Ами, разгорещи я. Да. Дай директно, да, да. Може да направим още една среща, да видим на къде отиват нещата. Айде. Той иска насаме, аз му знам желанията. Не, не ме интересува миналото. Важно е какво ще се случва от тук нататък. О, не! Бахме се, сега ще мълчиш. Сега мълчиш. Мълчиш. И ще си по-така, не, гледай телефона, върти, мълчи. Да, да. Не, ма тя може така. Я чакай първо да видя кой ще ви казва. Не, не може. Не, няма, давай, давай, давай. Няма се баса. Може някой, който ти харесиш. Казай по една дума. Да. Бъди отекчена. Е, да, ма, ако е някой, който по принцип не говори, няма ли да е някакво супер? Еми да. Нелепо. Да. Боже, Боже, Господи. Много сте гадни. А, сигурно някой, който харесва. Здравей. Кристалът. Приятно ми. Се разребал. Ма ти още от сега се разтапиш, я малко по-студено. Как си? Кажи де. Си мълчим ли? На колко си? На 20. Отговаряй с по една дума. Чакай. Знаеш ли защо цар Соломон е имал 1000 жени? Защо? Защото не е срещнал тук. Това беше много мило. Тия работи не работят. Изтъркано е. Mm-hmm. Това е изтъркано. Кое? Което ми каза. Мислех, че малко повече се постараеш за мене. Еми, за сега толкова. Добре, разкажи ми някой виц. Еми, мога си. Що? Не си падам по вицове. Кажи, аз не си падам по теб. Аз принципно много не си падам по теб, ама. Това беше грубо. Кажи му, че трябва да се постарай малко повече. В смисъл, постарай се малко, дай нещо, добре, разговориме. Е, какво виждаш първо в едно момче? Косата. Косата. Затова ти направих комплимент. Добре. Може да си махнеш шапката, ти видя косата. Изведи си телефона и вече не му обръщай внимание. Добре. Не е толкова зле, нали? Да. Я му кажи, модата с Eminem не беше ли преди 30 години? Модата с Eminem не беше ли преди 30 години? Ми, по принцип да. А що не си изрусиш и вежите? Е, това ще е грозно вече. Еми, той така не е много хубаво, ама. Поне се снимаме заедно. Искаш ли? Да. Всъщност, можеш да ме снимаш. Добре, добре. Ако не ме снимаш, хубаво отпадаш. Той се снима. Себе си ли снимаш? Себе си ли снимаш? Не. Я да си видя снимката. Снима себе си. Имаш ли си гадже? Няколко. Проблем ли? Не, даже много се радвам. А може ли примерно всички заедно да сме си във връзка? Да, отворена връзка. Не, не отворена. Към дали може да ви издържа всичките, като е толкова отворен? Колко няколко? Смисъл над 5 ли са? Еми, 7 ми е любимото число. Всички любимото им число е 7. Добре, ама ти всичките дали ще можеш да ни издържиш, смисъл да ни водиш напред-назад. Ще се постарая. А кола имаш ли? Имам. В смисъл ще ме взимаш ли от вкъщи? Ще ви взимам. А какво работиш? Какво работя? Да. Много неща. Да не е някакъв схемаджия. Дилър. Ти дилър ли си? Почти. В смисъл, какво продаваш, ми спост да се разберем. Я си дай номер. Мислиш, че съм мъж за една жена? Еми, по принцип да, мисля, че си мъж за мене, но явно... Еми... Какво не ти стигам ли? Да се постараеш. Какво да се постарая, какво повече да направя? Нещо от този разговор не отива на добре. Колко пари има в сметката? Колко пари имаш в сметката? Да ти покажа. Добре, кажи ми приблизително. Секунда. Какво не знаеш колко пари имаш ли?
Не знам точно колко. Е, това е малко несериозно. Смисъл, ти трябва да си следиш финансите, защото как ще ми издържаш мене? Аз съм счетоводителка. Все пак съм счетоводителка, моля те, дай да погледна. О, това ми е само... това ми е само прическата, моля те. Значи 10 000 е прическата, момчета. Ами да, аз съм поддържана жена. Твоята да, прическа колко е? Сам се бъдис. Еми да, лечи си. да. Добре, ще ми кажеш ли нещо, с което да ме впечатлиш или разговор ще продължава? Зодия лъв съм, роден съм в Гърция. А може ли, примерно, когато сме в... В Гърция? Не, добре, в Гърция, в да, разгорещена ситуация, да ми говориш на гръцки? Да, може. А примерно на гръцки по различен начин ли се пушка? Я кажи ти спе нещо на гръцки. Може да ми спееш нещо на гръцки. Знаеш ли сиртаки? То само се свири, то не се пее. Да го изиграй. Да играй сиртаки, да играй сиртаки. Искаш да изиграем едно сиртаки? Не мога да играя. Е, аз ще науча. Айде. Ама малко съм дълги краката трудно. Да, ви да, мен много ми харесват. Значи даваш отпред. Тара. Тара, тара. Това е Пинко, розовата пантера. Не, не, други танци мога да не е. Какви танци можеш? Ами всякакви. Чилчеци? Да. Добре, айде да си ходим някъде на дискотека. Тръгни си без да му кажеш нищо. Които имам. Какво са? Айде, тя се тръгна. Ами, добре. Така си мисля. Не много. Малко беше груба. Е, беше, е, беше, да. Верно ли? Е, беше, не, ти казахме да си груба, да? Да, вярно. Вие сте виновни. Ми прическата и нейната прическа. Еми, не беше зле. Не беше зле, е хубаво. Това не е хубаво, по принцип. Не обичам голд дигъри. Но все пак, за нея ще направя компромис. Нищо хубаво не каза за мене. Каза, че прическата ти не е лоша. Е, това не е хубаво. Е, виж, ти се пак си била, нали, ти си била така по-лоша. Не, нервирах се. О, сега следващия ще види, да. Не. Следващия го прекъсва и през цялото време. А този, ако е този с синия свитчер, не. Слушай, искам да му кажеш, абе ти не гледаш нещо много заинтересован. Да, между другото, той някой път прави така. Някой много стари физико ми прави. Да, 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 да. Имаше проблем. Мисъл... Чакай, кой си синия свитчер? Едно... Някакъв young boy. Такъв looking. Да, абе, да, сега прекъсвай през цялото време. Сега прекъсвам, да. Като тръгне да говори, тогава почва и ти да говориш. Добре. И много говори. Кво е това? Пожар е тук покрай тебе. Любомира, приятел Иван, ми е. Иван, сказвам. Любимото ми име. Да. Казах го и на предния. Отделно това съм една осма грък. А, така ли? Да. Аз между другото съм полумакедонка, но по принцип съм и от нали, шопския край и така съм доста гореща, ако мога така да кажа. Да, затова се... Да, наистина аз съм... Иначе, какво работиш? Работя хидростроител. Аз между другото съм била счетоводителка доскоро, но в момента съм така в рекламния бизнес. Колко доскоро счетоводител? Ами, до миналата година. Мислиш ли пак да работиш счетоводител? Не, не, изобщо. Като цяло, нали ти казвам, занимавам се вече с реклами. Мисля, че много добре така ми се отдават и иначе имаш ли някакви хобита? Аз между другото много обичам да рисувам. В смисъл, мисля, че добре се справям. До някъде, нали, все пак съм аматьор, но обичам и да пея. Ти можеш ли да пееш? Мога да свира. Кво? На кво можеш да свириш? Мога да ти изпея тук за... Ами да, също си аз мога да ти изпея нещо. Ако искаш, амаре, нали няма да сега нека да като сме си насаме. Коя ти е любимата песен? Какъв стил песни пееш? Чалга. Чалга? Да, ти слушаш ли Чалга? Да. Да ти изпея някаква песен. Знам текстовете. Добре, али изпей ми някоя песен, моля те. Моля те, изпей ми някоя песен. На който искаш? На Меди. Добре, дай. Чакай. И го прекъсни. От как те няма, отвори рана, след теб депресия ме хвана. Добре, браво, много хубаво пееш, наистина. Мислил ли си някога да станеш чалга изпълнител? Всеки ден си го мисля. Наистина ли? Сутрин ставам и си казвам... Мале, аз много се кефа между другото на чалга изпълнителите. Даже мисля така някой да си хвана като загаджен. Нали нямаш нищо против? Да ме хванеш? Не, на някой популярен изпълнител, но ти примерно можеш да си за помежду другото. Да бе, може, нямам проблем. Каква е моя колата и после кажи каква е твоята? А ти каква кола имаш? Аз карам Ford. Аз между другото имам Peugeot, знаеш колко яко? И се казва Peugeolina. Peugeolina? Да, да, много си... Това е най-яката кола на света.
Дай да разкажи някоя история все пак, нещо, дискотека, примерно. Един път бях на дискотека. Аз между другото, като бях на дискотека, човек. Какво казваше? За твоите гадни ситуации слушахте. Не, Давид, в смисъл, разкажи. Аз може би те прекъснах или? А, не, не. Добре, извинявай, да. Нито веднъж. Нито веднъж. Давай, разкажи. Ами бях един път на дискотека. Мисля, груба ли съм по принцип или? А, не, много си нежна. Някои хора са ми казали, благодаря ти. Аз по принцип мислех да тренирам балет 3 години, само че реших, че да хода да карам комбайн. Комбайн? Да, в Костинброд е много популярно да караш комбайн. Значи ти е любима песента. Да, комбайна. Да, това е любимата песен. Искаш ли, между другото, ако се оженим, това да ни е първия семейен танц на тази песен? Да. Мислиш, е много яко. Да, аз си го представям в момент. Кючеци, качвам те на стола горе, роклята. Ти с всичко се съгласяваш, между другото. Еми, какво да правя, ти оставиш? Добре, искаш ли, примерно, да си изтанцуваме първия семейен танц сега? Хайде. Гледаме в очите, чули? Да. Добре, 3, 2, 1. Комбайна, вършачка. Ама ти между другото си много голям танцор. Маля, ти си някакъв латино танцор. Разкърши да дай дейто. Комбайна, бършачка. Оу, чакай, чакай. Чакай, че си ми женат, виж. Ама да не се опипаме в началото, моля ти се, притесних се. Мале хора. Е, разиграх се малко, де. Много сте се ковали. Кажи му, добре си и стани и си замени. Добре си, смисъл. Става. Окей, да. Добре, брат ми влиза след малко. Да си по-внимателна с него. Тръгна си. А как ти? Аз нищо не казвам. Тръгвам да казвам нещо, тя направо взете пъртето. Еми да, аз от време се опитвам, а тук не знам. То брат ми е пожаробезопасно защита на населението. Сега тук не мога отворя един пожарогасител, по-ше ме базика. Той даже е след мене, след малко идва. И аз съм се съгласила и на брат му ли? Дома брат я взимаш. Това е братя. Имаше игра, да. Тя не ме остава аз да показвам своите качества. Тя всичко иска тя да е за нея. Ма няма проблем, ще ли дам. Дава ми една голяма сцена. Ако по-ти бил ти слово, кай 7 си тръгнеш. Айде. Но той няма кай 7. Ще кажете вече разбрах. Освен, ако е това с синия свичър. Ако е този синия свичър, какво го питах? Значи трябва да. Ти нещо харесаш, мисля, какво правиш тук? Да, защото беше много такъв. Нещо много. Абе, опитай се да се насладиш на експириенса. Добре, моя любимец. Митко. Любомира. Може да ми викаш и вам. Аз извинявай, че те отрязах преди малко, обаче съм малко неориентирана наистина. Няма проблем. Да, и да не сме си далеч един от друг. Не, където си ти, там съм аз. Така ли? Така да. А понеже аз живея в Костинброд, ще е проблем ли примерно да идваш до нас и... Не, аз даже мисля да съм зет, да живея у вас, на твой гръб. За вариант зет? Да. Ми добре, те мама и тате са съгласни. А в къща ли живеете? Да, в голяма къща. Понеже имам стотина крави. Верно? Искаш да имаш 101. Ти не си краба. Е, как? Ти си моята козичка. А това беше много сладко, между другото. Може да си викаме козленце, примерно. А живял ли си някога в къща? Не, аз живея в Аранчо, заедно с кравите ми. Където са те, там съм. А може ли да язиш кон? Всичко мога. Обаче предпочитам да язат мен. Да, понеже аз и кон не съм язвала кон. Ще е яко двамата, при нас тебе да те язда, искаш ли? Няма никакъв проблем. Добре, по принцип бих искала тук да го покажем, обаче... О, не, не, пред хора не. Обаче не, и аз съм съгласна, да, не, това много ми харесва, че ти така си ме пазиш, да не пред всички да те язда. Тук само разговор, нищо повече. Браво, харесва ми. Татус ли имаш? Не, изцапан съм. Изцапан? Искаш ли да те зачиста? Да, заповядай. Да, чакай малко да го разтъркам, я да видя. Да, харесва ми. А би ли си направил татус с моето име? Да, даже... Примерно на дупето. Къде по-точно на дупето? Ми, така отгоре може. А по-надолу? Е, по-надолу вече малко ми е... Така ще економисаме едно око. Не бе, не лицето, само името ми. Ей, лицето ли? Каквото? Ще економисаме око. Да. Много е гадно, бе! Или може, примерно, едното око на едната буска, другото око на друго. Момент само. Момент. Да, извинявам се. Да, слънце. На работа съм, да, знаеш. Той играе сега. Добре. Беше ми много приятно. Гадже ли си имаш, ми кажи? Гадже ли си имаш, ми кажи? Гадже ли си имаш? Жена имам. Е, айде вземете ме, моля ви се. Сега, така като ме помоли учтиво. Ти, нали нямаш... Може да сме си тримата. Трима са 100 животни. Да.
Тък му ще имаш една крава, една коза и вече не там, каквото искаш. И да се яздим всички и това. Да. Съгласен ли си? Ми да, става. Аз съм в шок малко. Не, аз филтрирам и... Да. Имаме сделка. Искаме си ръцете. А само да ми кажеш как ти беше името? Не ми запомни името ми. Много тъжно. Важното е, че те знам като моето козлинце. Защо те гледа в деколтето, го питай? А защо постоянно ми гледаш в деколтето? Гледам ти колената. Нещо ли ми има? Колената ти гледам. Колената аз нямам. По принцип. Нямаш. В смисъл, кажи, не ти ли харесват? Ако искаш, мога да си сложа малко повече. Няма значение за мен. Няма... Не. А я го питай, дали мога да научи как да доиш крава? О, знаеш какво се сетих? А между другото, можеш ли да ме научиш да доя крава? Да. Така ли е движението? Добре, аз мисля, че имам някакъв тренинг. Ама защо, бе? Даже, може ли едната крава да си кръстиш на мене? Да, ще е много яко. Приключвайте това нещо. Така, кажи му, благодаря ти. Кажи мерси Васко, чао. Мерси Васко, чао му кажи. Чудесно. Ще си гледаме животни, ще се яздиме, всички и така. Добре, много ти благодаря. Беше ми много приятно, Васко. Надявам се да се видим отново. Няма проблем, Ивана. Довиждане. Чао. Тя не е жената на твоите нишки? Не, тя е втората. Тя е втората? Да. Какво ще кажа първата жена? Ами, не знам. Дано да се разбират и така. Ами, чух, че Иван било по-хубаво и реших да се пробвам с него. Аз просто казах, че ми харесва това име, за да съм мила. Според вас, кой е по-хубав, аз или брат ми? Брат ми беше преди мен. Ай, това е брата? Да, да. Забравих да питам дама. Аз мога да ви кажа кой е по-тъп, обаче за по-хубав не знам. Не мога да преценя, да. Защото това са грозни, защото това са хубави. Ааа, йоу! Е, симпатияги са. Даже по-малки е много симпатичен, много такъв миловидане. А ти не беше с 100 крави или... Не, не. Той ги зама. На него остана наследството. Нали един нормален разговор? Той разговор не беше нормален. Не беше. Не беше. Ма защото той е ненормален. Добре, виж как ще влезе. Ако е някакъв нормален разговор, такова е. Ако не, да измислим някаква... Да, добре. Добре, вие ще прецените... Здрасти. Здрасти. Аз реших малко да изчакаш, защото за хубавите неща се чака. Ей, много мило. Аз съм Любомира. Петър, приятно ми е. Петър? Добре, да. Хубаво име. По-различно от Иван. Съм и Иван. Не, сигурно. Учиш ли нещо? Еми, не, дилър съм. Не, уча, да. Уча финанси и мисля да ходя да ги уча в Дания, в Холандия, някъде нещо такова. Еми, добре, примерно ако отидеш, би ли ме взел? Ами стига да искаш, няма проблем. Ами да, аз много обичам да се забавлявам, да ходя на различни места. Супер отворено. Сигурно си за Нидерландия, малко притеснителна там. Що? Еми, защото нали знаеш какво се прави там по принцип. Не знам. Свързано е с част от работата ми. Уточни, моля те. Пуши ли? А пушиш ли нещо, цигари или нещо друго? Не съм такъв човек. А ти какво спортуваш всъщност? Ти примерно казваш. Ами всъщност бил съм футболист, сега ходя на фитнес от 2-3 години вече. Да направи клекове. Клек, ама много хубав клек, перфектна форма. Би ли ми показал как се прави клек? Да. В смисъл хубаво. Сега ти покажи. Айде, да. Добре. Точно в момент, айде, аз ще дойда с тебе. Значи, чакай. Ама ела пред мен, защото да се ориентирам по-добре. Ама, може ли ти да не си зад... Ама, иначе няма как ти покажа. Ми. Ама, малко се притеснявам така. Ами, може ли ти, примерно, да си встрани? Може ли така, примерно, ти да си е така тук и аз да клекна? Добре. Ама, ме страх да не си пръсна дънките. Ами, надявам се, че няма. И я кажи, с 100 кила може ли да клекнете? А, примерно, с 100 кила можеш ли да клекнеш? Примерно, 120. 120, а може ли така мен да ме хванеш и да клекнеш? Да, искаш ли да пробваме? Да, айде. Чакай да нямам нещо в джобовете. Добре, давай. Ами се качи на... Е, така. Така? Да. Ема, не мога да скоча толкова. Дай я поскочи и да ме дигнеш. О, добре, давай. Едно, две, три. Уху! Добре, према, може ли да тичаш с мене? Може да направиш тук едно кръгченце така, да тръчкаш. Ами да, може да се пробвам. Добре, давай. Ама, примерно, може да мучиш през това, бе. Това не смея кара да го казва. Това съм аз. Лицеви, моля да прави? А лицеви може да преш, аз не мога. Аз мога? Колко ще направи? Колко може да направи? А иначе колко ти е макса? 120. О, да ги направи. 100. И много ще се измориш. Много ще се измора. 80, аре? Кой искаш, може 10 само, за да видиш как се прави. 10? Ага.
На 10, на 10 не се навиваш. Не, не, не. 10 ми е малко. В смисъл, аз не се навивам толкова лесно на такива. Искаш ли 7, нали ти е любимото число? 7? Да. Може 70. 7 на една ръка. Добре, 7 на една ръка. Можеш ли на една ръка или на една ръка не можеш? Не, не, по-скоро не. Само ти отказва нещо. Какъв фитнес маняк си? Ако сме заедно, примерно и ти постоянно ми отказваш, някакво не знам дали ще е окей. Даже не иска да пробва за тебе. В смисъл, дори не пробваш, не знам, аз много не съм свикнала. Добре, искаш да пробвам нещо ново за тебе? Да. Добре, айде ще го пробвам. На една ръка? Да. Добре, аз не мога да го направя. Обаче, ако не го направя, няма да се сърдиш. Не, няма да се разсърда, няма да те... Давай, айде. Добре, айде. На една ръка... Е, не. Е, нищо поне се опита. Радвам се, че така... Ма виж, готов съм да направя нови неща за тебе. Добре, между другото ми беше много приятен разговора, за разлика от някои други разговори, които ме бабаха. Така че наистина ми беше много приятно. Надявам се на теб да ти е да, било. Да, беше да се видим отново. Да. Добре. Как е ти с хубава теб? Не е зле, не е зле. Ще клекне ли с скок? Еми, може и да клекне, да. Сега ще след да се качиш на гърба. Трябваше да питам, ама ще стане грозно тук. Е, с една ръка не бях готов. Не съм ходил една седмица на фитнес. Малко си ми измисли. Ми, без да знам много характера, на външен вид 9. Характер? Не знам още, не съм я познал точно. Да кажем за сега 6-7. Това е оценка за тебе. Това е за характер. Това че... Еми, това е хубаво, защото така ще съм единствения. Всички ще искат да се с нея, но тя ще ги реже. Здрасти, Любомира. Приятно ми е. Аз как да те питам нещо, да. Понеже разбрах, че ти като цяло не си искал да участваш. Ами, нямах план да участвам. Обаче, какво се промени? Ами, не знам, казаха ми участва и аз участвам. Като забелязах така, че на няколко пъти погледна едно такова странно, може би искаше да се откажеш? Не, по никакъв начин. Питай го дали те харесва. Мисъл, харесваш ли ме или... Ами да, да. Аз ще го каза така, да. Се едно не ме харесваш. Усещам така, се едно много не ти допадам баш, обаче се едно някой те накара, в смисъл, някой схвана на бас ли? Имаш ли си гадже? Не, няма такова нещо. Интересно ми е. А имаш ли си гадже? Еми са... Имам. Имаш? Аха. А тя знае ли, че така тук се случват вече някакви неща? Еми знае, да. Знае и няма проблем. Еми да, що да има проблем. А ти примерно на мен тия правя неща, ако ми ги правиш, как си мислиш, че ще провървят? А, не знам, аз не съм тръгнал да правя нещо с теб. Е, тогава какво правиш тук? Да си поговорим, да обменим. Да, на кафенце. Не ми да. Ти сигурно това правиш по цял ден. Да не си гей. Ти не си гей. В смисъл, какво е това? Еми, не, не съм. Не, е, ма не. Сега виждаш момиче така добре изглеждащо. Еми, не съм. И какво е? Просто идваш да си говорим тук някакви неща. Еми, не съм умрял за теб, да кажеш. Не си умрял за мен. Ами, не съм умрял. Добре, от 1 до 10 колко ми даваш? Пръв поглед 8. Примерно. Тогава ти колко си, ако аз съм 8? За себе си не знам какво оценка мога. Е, добре, дай си някаква смисъл, сравни ни. Гаджето му. А, не, знаеш ли какво? Гаджето ти. Колко даваш на гаджето ти? Ай, 10. 10? И добре, аз какво нямам? Еми, не знам ти какво си ми дала до сега, за да ти дам 10. Вниманието си, това не е ли достатъчно? Ма ти на всички други дадам вниманието си. И моето да, дама на много казах не. Така е. Еми, тогава какво е това 8? 8 е добре, бе, ти бъдете си. Моят личен вкус. Добре, тогава защо се съгласи ти да дойдеш на среща интересно с мен? Интересно ми. Аз съм ти интересна или експириенса? Просто експириенсът ти е интересен? Експириенсът ми е интересен. Ама и ти си интересен. Горе-долу. Какво е това? Горе-долу. Горе или долу, избирай. Ставаме, няма нищо да й кажам. Да се дяде, че тя си ира, ще стане. Ако ти дойда е така, примерно с, да кажем, еротично бело, ти ще кажеш... Горе-долу. По никакъв начин не виждам желание в тебе. Ами, за мене. Да, защото го няма. Горкото момче. Това нормално ли е? Кое? Това нормално ли е, примерно така да се отнасяш с мене? Аз най-нормално си говорим. Ема не е нормално, защото това не е адекватно отношение към една дама. Да кажеш ми горе-долу ми се тая ми е за тебе. Каква връзка? Не съм казал, че ми се тая. Каква, аз накрая как да се те взема за мъж? Не знам. Измисли го, ако толкова имаш желание. Той ти не го измислиш. Ами, аз защото нямам желание. Добре, пари поне имаш ли или...
Пари? Еми, диджей съм, да. Диджей съм, да. Все едно, хубаво. Къде пускаш? Още едно по-малко места, но за напред. Е, откъде пари тогава? Какво се прави? Е, добре, тогава откъде пари? Като още не пускаш никъде горе-долу. Нещата са измислени. Добре, да. Първо сега ти казвам, трябват ми 300 лева за еди кво си. Поправяме. Ще намеря за теб. Ако толкова ще ти трябва... Ще откраднеш ли какво? Не, аз не какво крада. Какво значи, ако толкова ми трябват? Еми, не знам за какво си, ако са ти за маникюр, че нещо, такива неща. Е, за маникюр, че са? Е, толкова ли ти е важно? Добре, а примерно за мен би ли изтеглил някакъв заем, да речем? Бих. Примерно за кола. Колата, ако ти е някаква спешна нужда. Еми, какво спешна нужда? Ако аз имам кола, за какво теглим заем за друга кола? Не, аз искам аз да си имам. Отделно а, ти да си имаш. Еми, ти ако искаш ти да си имаш, твои пари, това. С мои пари? Ами ние не сме никакви, за да ти давам пари. Не, аз ти говоря вече, ако сме заедно. Не ти говоря сега, сега няма ти взема пари. Еми, ако сме заедно... Пак няма. Не, бих. Но няма. Да. В смисъл, горе-долу нищо не би направил за мене. Ами, да, на база, че... Мисля, че разговорът трябва да приключи до тук. Това ли? Еми, добре. Да, аз ще трябва. Да, айде, не знаеш, аз ще мина преди тебе. Добре ли е? Да. Виж, много бързо, не? Какво става? Как не си спрашвам? Добре ли си? Не, добре съм. Виж какво правя за киното. За киното? Как беше срещата? Ами, интересна беше, наистина. Благодаря долу. Ами, по-скоро долу, както видяхме. И аз си гледа работата, приби ме тук като куче. Ти съм аз приби. Да, верно. Защото е хлъзгаво там. Да, искаше просто малко да се покажеш с нея. Не искаше за жена. Не. Не, аз имам жена и се обичам. Е, това какво прави тук? Да. А, ами, обясних. Тя, явно май си бих се съпруг тук. Ами, сега не знам дали ще го намери. Защо е спъна? Защо е спъна? Защо е спъна? Ми, трябваше да си тръгна. Ма тя и тя искаше. Ай, бати мъжете, аз падам и те ми се смеят. Всичките. И ние се смеяхме. Това беше смешно. А, да, значи той дойде с три момичета за морална подкрепа. Така че мога да го питаш това, несигурен ли е, какво значи три момичета, те приятелки ли си, стриви са ти, майка ли си, какви са ти? Да дадем някаква задача, дето да си прави през цялото време. Да, примерно, от време на време, подсмърчай. Е така, рязко. Май такова, ама е така през една минута някакво. Ема, през си, че водиш разговор с някой, той, нали, да ти е неприятно, че иска да... Ема как? Какво? Ти какво? Не знам как да го направя. Не такова, ама сега да се закашля и да... А да, тежко да се закашляш. Като стар пушач. Да. Ама не често, през 23 секунди. Ама с цел, нали, да мога говориш по-добре. Здравей. Любомира, приятно ми е. Стояни на мен. Аз ли да започвам с въпросите? Ми, както прецениш. А, забелязах, че си дошъл тук с няколко момичета. Да. Те какви си ти? Само приятелки са за морална подкрепа. Доста приятелки имаш, така. Е, така е. Ти знаеш ли, че няма приятелство между момче и момиче? А кой ти даже казва? С колко са натам? Аз вече 3. Не мога да ги преброя. 3. О, ми по принцип... Извиняй, имам малко... Косми в гърлото. Извиняй. Откъде има косми в гърлото? Аз много не съм съгласна с тези приятелства. Дали ще има проблем малко така? Ти нямаш момчета приятели. О, аз имам. Тогава. Ем, това е различно. Ага, никога е различно тук. Аз съм момиче. Ага, да. Ама при теб разбирам. Не може. В смисъл, ти не си ревнив. Да. Ти не си ревнив, обаче аз съм. Така че... А това, че не съм ревнив, ти сама го констатира. Да, виждам те. Виждам те тук с момичетата, идваш... Дали някой от ти го харесва? Я го питай, или някой от ти те иска нещо? Няма а ти някой от ти те харесваш ли си? Я кажи. Всичките ги харесвам. Ама някоя по-така. Не, да всички по-равно. А те дали го харесват? Те са ми само приятели. А те харесват ли те? Мисля, че да. Те показват палец надолу. Е, едната показва палец надолу, се прави неинтересна. Ами мисля, че ревнуват. Тя е влюбена в тебе. Да. Усещам я тука. И аз го усещам. Аз мисля, че съм излишна в цялата схема. Не, бе, не си, щом съм дошъл тука. Добре, да, що момчета не доведе? Смисъл... Добре, що не доведе приятели? В смисъл ти знаеш на какво защото идваш? Не искат да се запишат на това. Добре, те за морална подкрепа. Еми... Ти си само за обиколен от момичета.
Някои приятелите му са по-готини от него. Или примерно приятелите ти са по-готини от тебе, ти затова се притесняваш и си ги излъгал и си казвам, и не, аз стоям, нали, на козметик с момичетата. И... Да. Това ли е? Това ли е цялата схема? Да не го притесни, извиняй, да не те притесних. Извиняй, аз малко притесних ли те? Не, що? Искаш ли се доближим един до друг? Добре, айде. Малека горешна. Може да се разбереме с тях. Даже по принцип аз нямам проблеми да... Експериментираш? Да. Аз харесвам момичетата. Те са много... Дори са по-готини от тебе. Нищо лично. как да не е лично? Тя хуби! Ами той и от тебе са по-готини, като гледам. Еми ето, тъкмо ще се разбереме с тях. Така ли е, момичета? Еми ето, това е. Разбрахме се. Добре. Ако искаш, що просто не се размените? Или не? Що просто не си тръгнеш? Еми, аз като гледам натам е отишла работата. Еми да. Мисля, само гледай да не паднеш там. Е, аз да не съм като тебе тук. А вие що ми се смяхте през цялото време? Това беше супер обидно. А, не, как аз не падна? Съм се смял. Не, видяхте, точно си се разсмя. Не съм смял. Явно трябва да идеш на... Какво? Да си прегледаш очите. Той ме прати на лекар. Мисля, че тази среща мина най-зле. Добре ли си искаш? О, страхотно. Външно да, но очевидно не е читав човек. Да се сбиете малко. Е, не, как ще удара. Не, ти, ама тя ще ще. Да, тя... В принцип няма много голямо желание, ако много настои, ще видим. Ако много настоиш. Да, ще му настоя един. То аз го изгоних. Добре, така. Мисля да започна с това, защо ви казвам да и защо не, защото много се колебая, много ми е трудно. Дори няма да коментирам с тебе разговора на къде отиде. Не знам, защо се скарахме така. Ти започна. Но някакво това с момичетата, не знам. Не е твоето. Не е моето, да. Двамата братя... Защо сте братя? В смисъл, много е гадно това. В смисъл, не мога да избера единия. Не сме братя. Е, как? Не смених. Лъжат ли ме? Да. На принцип не може да дойме двамата, не е проблем да взимаш един. Не. Той си караш жена, ти ще си докараш мъж. Нека да се престорим, че това не е било. А, колегата, който не ме харесва и незнайно защо продължава да бъде тук. В смисъл, някакво за фън. По принцип имам три фаворита. Обаче се чуда се какво да ги накарам да направят. Добре, това са тримата ми фаворити. Направете нещо за мен, което по някакъв начин ще ме впечатли и ще избера един от вас. Другите много ви благодаря, но това са моите трима фаворити. А ти продължаваш тук да си седиш обаче. Направете нещо, което би ме впечатлило, не знам, импровизирайте. Добре. Само да не се целуваме. Само да не се целуваме, не моля ми. И това е, и ти ли това? А това ти щеш ли да ме преш? Не. Аз чакам първо момичето да е. Добре, затворете си очите. Затворете си очите. И аз си избрах мой фаворит. Това е моя фаворит, защото не тръгна директно към мен. Ами, остави, да, ти си много голям кавалер. Благодаря ти много. Така че това е моят избор. Не, ми беше много забавно. И на мен също. С някои хора малко се скарах. Да, много се радвам, че ме избра. Ще видите ли пак, ще обидите ли някакъв? Естествено. Задължително. Даже вече му имам инстаграма. Да, вече имам инстаграма. Да. Вече си го имам. Да, даже следваме. Сега ще си качим едно стори. Да. Влюбено. Ами защото и другите много се постараха, бяха много различни един от друг. Как се постараха? Не, през цялото време, в смисъл на разговорите. Той седеше. Аз си мърда да гърча, но то не се вижда. Обаче много рязко ми влезнаха, пък той беше малко по-тактичен и... Това ми харесва. Добре, айде, дай ми една целувка. Готови сме. Да, е. Носа ръчице ли? Неговото беше малко като картоф, такова. Еми, много благодарим на Бубето, която участва в това видео, на Еленко и на Нетко и на Ицака. Yes. Кажете в коментарите дали искате някой или някоя да отиде на пържилката. Искаш ли там на пържилката?
Бържи, да ходиш да избираш. Другия път ти си избираш жени. Що? Може не тако? Може да. А, и ако искате да сте партньор в такова видео, естествено, може да ни пишете на contact.lumigrash.bg. О, ес, най-доброто, ес. Айде. Айде. Ти сега, как се казваш на чето? Христо. А, да. Еми то. Христо. Добре, аз избрах Христо. Излезем на кафе все някога. Добре. И ти? Знаеш. Знам. Ао, ай, момчета, ние оставаме ги. Не, не, тя за други говори. Да, да, точно. Да. Нищо. Напомням ви, че имаме giveaway с Доминус, за който може да разберете повече долу в описанието. Може да спечелите смарт-вотч. Да, трябва да харесате снимката с giveaway, да последвате Доминус и да тагнете приятел, с когото бихте изяли вкусна пица Доминус. Един печели часовник, трима печелят джамбо пица от техния сайт. Успех! Айде, включвайте се! Ако пък вие искате да сте партньор в нашия видео, пишете ни на contact@klumba-igrachi.bg или пък ако искате да участвате в такова видео, долу формата в описанието. Точно така. Ще се видим другия път.